Валери Симеонов не е проблема на цялата държава. Тия протести няма да излезнат само за един човек. Те излезнаха, да, подкрепихме майките, излезнахме, Валери Симеонов го сложихме, обаче има ли работеща система някаква в България? Докато не получим всички свои искания, за които сме тук. Икономика, здравеопазване, съдебна власт и трябва просто доходите на хората да се повишат. Моля малко внимание. Полицаи и жандармерия присъстват за да спазват обществения ред. Не са там за да пречат, да не допускат да ходим някъде другаре, както се обсъждаше в социалните мрежи, че не напускали по магистралата. Те не напуснаха, защото маршрута беше по стария път. Не са там за да ни пречат, не са срещу нас. Това е някакво изкуствено насаждане един срещу други. Трябва да го разберете, че трябва протеста да се проведе по определения начин, както е внесено в общината. Затова властите са тука, за да следят за реда, защото това им е работата. Никой не е дошъл тук да ни пречи, да не ходим никъде. Според мен цялото управление на целия парламент, без да конкретизирам определена партия, за да не се изкривява целият фокус, че трябва да свалим сегашни управляващи, да дойдат други и ще стане същото. Трябва цялостна промяна, нова система на управление с нови хора, защото сега както всички искаме оставка, ако дойдат предсрочни избори, ще се изхарчат едни милиони, които са от нашите данъци. Системата остава същата. Ще дойдат други управляващи, предишни, по-предишни или същите. И няма да има никаква промяна. Старата песен на нов глас. Това ще се получи. Трябва нова промяна, нова система на управление с нови хора. А това как ще стане, аз не мога да кажа, защото не съм специалист, но мога да изразя моята гражданска позиция, че не съм доволен от досегашното управление през всички тези години. Жив пример на това е, че ние сме всички са се събрали тук, че много българи са напуснали страната и по този начин те не са спряли да протестират години наред, а не да казват, че сме се събрали 100 човека. Милиони българи, които не си живеят в страната, протестират по един тих начин, без да се разбира, без да има такава гласност. Днешния ден е привилегия да се наречем достойно българи и да извисим имената си в народната почет. Поздравявам ви с българското въстание. Как ще го нарече историята, това не може да се предвиди. А тези от нас, които преживеят тази борба, те ще бъдат честити. И дори животът им да бъде тежък, те пак ще бъдат честити. Защото ще са изпитали рядкото щастие, що иде от задоволената съвест и чувството за изпълнен дълг. Бог да ни е на помощ! Започват с дебат за бюджета.